Здравейте, днеска съм на училище. Съм на концерт, а не на училище, но ще бъда на концерт с майка ми, ще чуваме музика и ще ходим. Ще му обясня. Днеска съм на концерт. Ще ходим с майка ми, но не знаме как пътя. Ще ходим май с GPS. Ще питаме хората, ще чуем музика и така. Здравейте и това ще оправим. Ще гледаме концерт, ние сме Германия, ще гледаме германски концерт. И там не знам какъв е, няма много да разбирам, но може да стане интересен. Ония ден, когато аз направих клипче, имаше такава спорт. Имах спорт там. Тъй като имах спорт, няма време. И аз уча в едно училище, ако вие учите в едно друго до мене, кажете защото моето училище е близо до една ръка с патици. Не знам дали има при вас ръка с патици, но малко е близо, къщата ми е близо до до Лидъл магазина и до молове. Майка ми ме води на молове, купуваме си неща. Както си купих едно млеко, съм знала както да бъде, но днес ще ходим на концерта. Ако можеш, ще ви снимам, ще взема таблета и там може да дава Wi-Fi до кабелите без Wi-Fi или с Wi-Fi. Може да се снима, ако нямаш място, тогава не може, но аз имам, аз изтрих няколко игри, но само не питам едно решение, което не е чак толкова важно, но не питам дали имате Анджела или Том. Аз имам Анджела и Том и затова няма време, тогава не ще ми играя тях, забравям за снимите, за клипчетата, които се ще има. Това сега ви снимам. Не знам, обяд ще хода на концерта тогава. До тогава има минути, може да снимам клипчетата. Но съм да кажа на абонирайте се към мой канал, къде сте клипчето и затова сега ще го пратя и YouTube след като видите къде е лицето. Ето. Аз още съм по пижама. Ето към лицето. С банан, кабачката. Оп. Капа. Ето капачката, тя как тя види с този штука. Тя пак да си сте таблет. Аз на таблет снимам. Имам телефон, но той е много бавен. Брат ми го подари. Той е в другата стая. Играе май на една игра Лего. Там има един вид роли дивата. Ако я познаете тази игра, си я свалете. Е от едно приложение платено, но няма да ви го казвам, защото е тайна. Ако искате да знаете, трябва да ми коментирате на канала и да ми харесате клипчета. До сега вие не сте ги харесали. Ако ги харесате, тогава ще ви кажа приложението. Ще ви изпратя снимка и вие ще видите. Тя на Viber, тя да си пишеме на Viber. Аз нямам Facebook, имам го, но брат ми не е запомнил кода или нещо такова, където беше там нещо. Няма значение, но днес ще ходя на концерта и ако може ви ще има. Това казах. Добре, за сега, чао и